Аз съм Елена Йоловска от All Sport Orthotics и днес ще говорим за това дали сме готови за нашата ски ваканция, когато отиваме на ски. Трябва да внимаваме, че когато стартираме първите ски спускания, трябва да имаме предвид, че първо не сме карали ски отдавна. Второ, още не сме загрели, още не сме опознали терена, снега, ските, как се държат. Нямаме така игрова подготовка. И всъщност рисковете от травми са най-често срещани в началото на ските или в края на ваканцията. В началото, защото, както казах, все още не сме подготвени, а в края, защото вече е натрупана умора, отпуснали сме се, познаваме терена уж, и винаги може да се случи някакъв инцидент. Който кара ски, знае за какво говори. Не бива да разваляме удоволствието от ски ваканцията с някоя травма. Не знам дали има скиори, които нямат абсолютно никакви травми по себе си. Аз лично в момента се опитвам да се сета за мои приятели, познати, които карат ски и които не са имали ситуация по време на ски или пък, не дай си Боже, тежка травма. Може би от други видеа знаете, аз съм бивша спортистка, имам си достатъчно травми по себе си и никога не си позволявам да отида на ски без да съм подкрепена. Днес ще ви представя Замст. Това е японска марка, която е направила наколенки над 10 вида, но има наколенки, които са специално разработени за зимните спортове. Те държат изключително комфортно и стабилно коляното, предпазват коленните връзки и най-важното, не ограничават движението. Защото когато сме на ски или когато спортуваме, каквото и да е, и сложиме някакъв брейс или ортеза на глезен, коляно, кръст, ръце, няма значение, те не бива да ограничават движението, защото особено ортези или брейс, който ограничава движението по някакъв начин, какво се случва с останалата част на тялото? Да речеме, вие предпазвате супер проблемната част, едното коляно, но какво се случва с таза, глезените, другото коляно, кръста и гърба? Замст е направил така своите модели, че те не ограничават движението, изключително комфортни са и много добре стабилизират. Разгледайте всички модели на коленки на Замст в нашия сайт, след което може да се свържете с нас и да изкоментираме различните варианти и да определим кой е най-подходящ за вас.